сутрешните часове на днешния 17 октомври по улица Медет в Златица беше направена символична първа копка на подмяна на водопровод. Ремонтните работи започнаха с финансовата подкрепа на рудничните дружества край Челопеч и Мирково. Кметът на община Златица Стоян Генов съобщи, че рудничното дружество край Челопеч е осигурило всички ВИК части. Припомняме, че по-рано дружеството беше дарител и за ремонта на улица Захари и Мария Сергиеви. Компанията край Мирково пък е осигурила фракцията за нуждите на строителните работи по улица Медет. Проектът ще бъде изпълнен от подразделението на ВИК дружеството в Златица. Подмяната на водопровода по една от най-натоварените и компрометирани улици трябва да приключи до един месец, за да бъде после асфалтирана в рамките на европейски проект, с който общината ще кандидатства за цялостно асфалтиране и ремонт на тротуари по тази и други улици. По думите на Наско Фотев, началник на местното ВИК дружество, подмяната на водопровода ще се извърши на 4 етапа и ще обхване дължина от 560 метра от площад Македония до кръстовището с улица Тополница. През пролетта, вероятно, подмяната ще продължи и до Гергана, тъй като дарителите са осигурили части и материали за 1 км водопровод. Фотев сподели още, че новият водопровод ще бъде положен непосредствено до стария, абонатите ще бъдат захранени до границите с имотите си с нови, по-големи сградни отклонения за по-добра проводимост и налягане. Той предварително се извини на жителите за неудобството по време на ремонта.